Черт, чего смотрит? Я ночью мой. Я могу тянуть. Мога ви кажа, нека... Ай, една електрическа печка, помните да ви даде и докато сте тук, те още сте стопли стаят. Ай, Санди, дай малко бичък. Стоята ще ви стане баня, бе, кари. Той мисли, ки бабче ще му дадеш. Миличек той, аз ще му дам малко. Yeah.
искам такива версии. Yes.
Най-важният господин. Не гледай мене, гледай си в каквото. Да, верно си. Минахме за Войти, минахме лошо.